Често използваме името Швейцария като синоним на точност и качество, на невероятни планински пейзажи и, разбира се, на пари. Когато кажем швейцарски банки, швейцарски часовник или пък швейцарски шоколад, знаем, че става въпрос за топ качество. Какво обаче се крие зад успеха на тази държава? Как така е запазила неутралитет по време на двата най-големи военни конфликта в човешката история? И защо по дяволите има толкова много разстояние между барчетата на Тоблерона? Предстои да разберем. Преди това обаче, не бъдете неутрални като тях, ами пишете бързо в коментарите коя да е следващата държава за епизод на 50-те невероятни факта. Давайте смело и да видим коя страна ще се повтаря най-много. Абонамент за канала с камбанката ще ви информира за минимум 2 видеа всяка седмица. Ще се радвам да станете част от нашето семейство. Промокодовете за отстъпка в сайтовете Ozon.bg и Yardes, както винаги, са изписани тук и тук. Въвеждайки ги всеки път, освен намалението, помагате и на канала, за което ви благодаря. А линкове към книгите ми може да откриете долу в описанието. Метнете име на око. Und jetzt, bist du bereit deinen Kopf zu... И то немски навсякъде се е намърдал. Швейцария се намира в сърцето на Европа. И макар теренът ти да не предразполага към някаква по-мащабна икономика, те могат да се похвалят с доста сериозно БВП на глава от населението. 85 000 долара, което ги прави 8 в света по този показател. Само за сравнение, в България е 28 000 долара, ние сме на 81-во място, малко след Тринидад и Тобаго. Населението на Швейцария е 8 милиона и половина и са се сместили на територия почти 3 пъти по-малко от България – 41 000 квадратни километра. Те не са част от Европейския съюз и дори през март месец тази година потвърдиха, че нямат никакво намерение да се включват, дори след назрялата ситуация. Договорените отношения с ЕС обаче им позволяват по-лесни икономически сделки. Знаехте ли, че знамето на Швейцария е абсолютен квадрат с пропорции 1:1? Само тяхното и това на Ватикана са такива. Пропорциите при повечето други държави са си 2:3. Столицата на Швейцария е Берн, макар да е малко фиктивна. Всъщност не цялото управление е съсредоточено там. Икономическият хъб, например, и седалище на повечето банки и компании се намира в Цюрих. Лозана пък е правосъдният център. В Женева пък се намират повечето международни отношения. Общо взето пълна децентрализация. В Берн има една много мистериозна 500 годишна статуя на човек, който яде бебета. По-интересното е, че никой не знае защо е там или пък каква е нейната история. Ето ви още един интересен факт за столицата Берн. Знаехте ли, че пешеходните пътеки там са инкрустирани с части от камъни Сваровски за по-добро светоотражение? Дори най-високо поставените политици в Швейцария си използват редовно градския транспорт. Там няма S-класи и сирени, когато някой министър реши да излезе и да обядва някъде. Помощите при безработица там продължават 2 години, като в тях са включени и пари за отпуск. Да си починат хората, бе, от безработното си положение. Швейцария има 4 национални езика – немски, френски, италиански и романски, като последния се говори от само 40 000 човека. Той се счита за най-близкият език до латинския и звучи по ето този начин. Meu nome é Nicolin Marcel, eu sou crescido sul a Zurz, e não tinha vivido em Chaduna. Zurz é para mim dos belos luz em Cristabel. Чистотата и рециклирането са водещи точки в тази държава и разделното събиране е абсолютно задължително. Полицията има право да надникне в торбата или кошчето за буклук и ако открие нещо нередно или някакво несъответствие, може да връчи глоба. Казармата Швейцария е задължителна за всеки навършил 18 години и минималната служба в нея е 21 седмици.
След това всеки остава в резерв на армията и получава право на оръжие в дома си. Армията разполага с специални бункери, маскирани като обикновени селски къщи, и много често в тях има артилерия, която си се поддържа. А вие си ги мислихте за пацифисти. Знаехте ли защо Швейцария е много трудна за превземане и почти никой в историята не иска да я напада? При военна опасност, мостовете и тунелите на главните пътища, както и железопътните, могат да бъдат взривени само с натискането на няколко копчета. Обозначителните табели се премахват от армията за броени часове, а магистралите им стават летища. Така преходът през планинския терен прави врагът много уязвим на пю-пю-пю. Системите, между другото, постоянно се проверяват, както и наличностите на храна и напитки в бомбоубежищата. Този неутралитет не се поддържа току така. Повече от половината граждани на Швейцария, или около 4 милиона души, притежават огнестрелно оръжие. Законът им го позволява. Въпреки това, тази страна е с едно от най-ниските нива на престъпност. В много градове и села водата от чешмите е минерална и дори фонтаните им се захранват с такава. Може спокойно да си пиете и оттам. Само в Цюрих има 1200 фонтана. Където не е безопасно за пиене, си има специален знак. В Хасковско пък си имаме радиоактивна вода. Адиде. Има информация, че при война цялото цивилно население може да се прибере в специално изградени бункери. Тоест около 8 милиона души могат спокойно да заживеят под земята при нужда. Знаехте ли, че всеки един приет закон може да бъде оспорен от гражданите, ако се съберат 50 000 подписа в рамките на 100 дни от приемането му? След това се прави референдум и народът решава какво ще става. За да имаш куче в Швейцария, трябва да минеш специален курс за това как да се грижиш качествено за него. Отделно се плаща данък според размера и килограмите на животното. А той може да достигне до 500 лева на година. Швейцарците са абсолютно луди на тема ред и спокойствие. Там, например, по закон, в неделя не трябва да се извършва никаква шумна дейност. Дори и ходене с токчета. А през седмицата, след 10 часа, също. Абсолютна тишина. Дори пускането на тоалетната или тряскането на някоя врата може да бъде счетено като шум. Незнайно защо, може би от скука, Швейцария води по разведени двойки. Само около 55% от браковете оцеляват. Всичко друго свършва с развод. Швейцария няма един президент като държавен глава или институция, ами съвет от 7 души. От тях има един по-главен, който да представлява държавата по срещи, но чието мандат е само годинка. В която и точка на Швейцария да застанете, няма да сте по-далеч от 15 км от някое езеро. Там те са около 1500 на брой и са от красиви по-красиви. Колоездачите в тази алпийска държава трябва да заплащат за застраховка гражданска отговорност и да лепнат стикер на колелото си. Тя покрива щетите и болницата в случай, че колоездачът блъсне някой. Швейцария вдигнат палец нагоре означава едно. Ако покажете така, това означава две. Внимавайте като си поръчвате пастички. Опа, швейцарци, стигнахме до средата. Давайте сега по един мощен палец нагоре в подкрепа и да продължаваме с още по-интересни факти за тази държава. Регистрационните номера на колите се дават на самия човек, а не на автомобила. Така, когато я продадете, си ги взимате с вас и си ги закачате на следващата. Като че ли е малко по-разумно, не мислите ли? Стигаме най-накрая и до швейцарските банки. Всеки е чувал за тях и за тайните, които пазят. Знаехте ли, че там има повече банки, отколкото заболекари, например? Швейцарските банки са предпочитани от някои структури или хора, защото секретността им е на много високо ниво, що се отнася до техните клиенти. Въпреки напредналата банкова система, швейцарците изобщо не обичат да използват карти. Те си остават фенове на кешовицата.
В случая това е швейцарския франк и един такъв се равнява на 1,90 лв. В момента. Когато трябва да плащат нещо, те предпочитат да се разходят до банкомат, да изтеглят кеш, да се върнат и да платят. Въпреки че магазина, например, има POS-терминал. Това се нарича швейцарски феномен. Не се майтапя, има го като термин и дори ние българите използваме повече карти, отколкото тях. 60% от електричеството в Швейцария идва от възобновяеми източници, 37,5% от атомни централи и едва 2,5% от въглища. В България все още около 40% от тока идва от тецове, разчитащи на въглища. Сигурно сте чували и за швейцарското сирене. Онова пробитото. Знаехте ли обаче, че тези дупки, или по-правилно балони, се получават от бактерия, която отделя въглероден оксид, за да ги надуе? Тоест, тя си яко, а ние се кефим. Често Швейцария е наричана покривът на Европа. И има защо. На нейна територия са разположени 48 върха с височина от над 4000 метра, като най-високият от тях е Монте Роза с 4634 метра. Интересното обаче е, че само 13% от Алпите се намират на територията на Швейцария. Австрия, например, държи най-голяма част от тази планина, като нейният дял се равнява на близо 30%. През 2016 година феновете на Тублерон забелязаха видимо по-голямо разстояние между барчетата на любимия си шоколад. Отговорът на компанията бе, че суровините се покачват и самият десерт трябвало да се направи по-лек. След мащабен срив в продажбите и загуби няколко месеци подред, се наложило да върнат предишния грамаж и разстояние между барчетата. Средната брутна заплата на един учител в Швейцария е 180 000 лева годишно, което се равнява на 15 000 лева месечно. Само за сравнение, тук е 1400 лева според данни от април. Швейцарското ножче. Още един популярен техен продукт и, между другото, неразделна част от моето ежедневие. Всеки един компонент от него се прави там, освен, доколкото четох, тирбушонът. Той се произвежда в Япония. Незнайно защо. Я ми кажете, вие имате ли такова ножче? Швейцарците се славят като крайно пестеливи и пресметливи. И наскоро е започнало да се наблюдава следния феномен. Много семейства се отказват от домашния си Wi-Fi интернет, защото придобиват неограничени мегабайти към своите 3, 4 или 5G планове. Пускат си хотспота на телефона, включват го към зарядното и пак си имат Wi-Fi вкъщи. Гледай колко са хитри. В културата на швейцареца има няколко странности. Като например, дъвченето на дъвка или айде по-скоро мляскането на публични места се счита като връх на лошото възпитание. Но в същото време да се изплюеш на улицата пред всички е нещо напълно нормално. В определен период от годината излиза вятър, наречен фион, който е топъл, топи снеговете и предизвиква някои температурни аномалии. Той обаче най-често става оправдание за лошото настроение или главоболие у хората. Нещо като магнитните бури тук. Глобите за превишена скорост на пътя са процент от доходите на човек. Така, например, имаше един куриозен случай с глоба от 250 000 франка, защото човекът декларирал приходи от над 1 милион за миналата година. Според статистиката, индекс на жизнения стандарт, Швейцария е най-доброто място, на което човек може да се роди. В този индекс се отчита заетост, заплата, щастие у хората, здравеопазване, престъпност и още куп други показатели. Да следваш в Швейцария е сравнително евтино. Там си има престижни университети, чието цена на семестъра е около 500 франк. Животът там обаче е жестоко скъп. В Цюрих, например, ако искаш да си купиш жилище, цената на квадрат е около 12 000 евро. Само 37% от швейцарците си имат собствено жилище. Другите са под наем.
Това е тяхната народопсихология. Средната възраст на жителите в Швейцария през 50-те години е била 33 години. Сега обаче тя е 43 години. Тоест, прогресивно застаряват. По дълголетие обаче ги бият единствено японците. В Швейцария самоубийството и евтаназията са легални от 1942 година насам. Срещу 8000 евро специализирани клиники предлагат сладка и спокойна смърт на хора, които вече не искат да са част от този свят. Това води до така нареченият самоубийствен туризъм. През 2015 е имало 956 такива случая. Най-голямата машина в целия свят се намира в Швейцария. Сигурно се сетихте коя е тя. Големият адронен колайдер в ЦЕРН. 27 километров кръгъл тунел за засилване и сблъскване на елементарни частици. Разказвал съм ви много за него. Макар че са напреднали в много отношения, Швейцария е една от последните държави, която дава право на жените да гласуват. Дори и днес, също като в Северна Корея, те имат списък с имена на деца, сред които трябва да се избират. Най-дългото стълбище в света се намира отново в Швейцария. То се състои от, и сега внимавайте, 11 674 стъпала, които ще ви изкачат с 1669 метра по-високо. Швейцарската ЖП система е толкова добре развита, че много често от една точка до друга се стига по-бързо с влак, отколкото с кола. Като цена обаче е малко спорно, защото железниците там са страшно скъпи. Националният спорт на швейцарците са скит. Звучи странно, нали? Всеки четвърти човек там си е скиор. Най-старата хуманитарна организация в света е създадена в Женева през 1863 година. Сетихте се коя е тя, нали? Червеният кръст. Apple е трябвало да заплати 21 милиона долара на швейцарските железници, защото е използвала дизайн на часовник в iOS 6, който подозрително приличал на циферблата на часовниците по гарите в Швейцария. Представете ли си? Ако видеото ви е било интересно, давайте по един палец нагоре в подкрепа. Ако ли не, надолу. Или дислайк, там каквото е сега. Ударете обаче едно рамо, като го споделите в социалните мрежи с приятели. Така наистина ми помагате много, за което благодаря. Абонирайте се супер лесно за канала от кръгчето с моята снимка ето тук. И задължително маркирайте една камбанка, ако искате да получавате известия, когато кача нещо ново. Ако имате още свободно време, в което искате да се обогатите, цъкнете на някой от ето тези видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!